тук кой като нас, виж сега кой ще ни готви сладкото лорче. Надявам се това, което ще приготвя, да ви хареса. За Свети Валентин реших да избягам малко от клишето на шоколада и да заложа на друга любима съставка и не каква друга, ами кафето. Все пак сме на кафе. Виж сега, разчитай на нас двамата, всичко ще ни хареса. Супер, добре. Няма да сгрешиш тук с нас. Добре, чудесно. Ще покажа рецепта за къпкейкове с кафе и много бърза глазура с крема сирене. Започвам с основата, която е като мъфини. Така, стартираме с меко масло и захар, които трябва да изложа ето в тази голяма купа. Така, смесвам ги. Не трябва да е твърде смесено, да не се притесняват хората. Може с робот, може с миксер. Ето, ако телта ви ви поеме. Теб ще те затрудняваме сега, защото не можем да включим. Знаеш, че така. Да, няма проблем. Не е добре да се бръмчи, така че на хората ще има по-лесно с миксер. Да ти кажа честно, обичам на ръка да работя. Да, вярно, хубаво е да имаш така уреди, които да ти помагат, но пък има едни моменти, особено ако месиш тесто, е по-хубаво да го усетиш с ръцете си как се случват нещата. Тая рецепта е прави за мен тя, защото аз може и да имам миксер, но не знам къде, пък не го ползвам. Не ми е сега гледам. Ето, сега гледам хей, ръчички, хей, ги две. Да. Така. Неща ти кажа, че не трябва прекалено много да се... Точно така. Ето сега е готово. Добавяме едно яйце. Продължаваме. В някакъв момент ще си включа телта, когато няма да ми поеме цялото количество по средата. Това е като стане по-мекичко ли или по-течно? Точно. Да, по-меко, по-течно, за да е по-лесно. Ето така, разбъркваме. След което отиваме към друга съставка. На чуждия пазар има нещо, което се нарича buttermilk. Ние го нямаме тук и си го правим. Това е прясно мляко с малко лимонов сок. Не се ли пресича? Да, идеята е да се пресече. Не знам защо помага, честно казано, но това е точно идеята. Мисля, че прави по-наситен вкуса по някакъв начин. Да. Така, ето. И мисля, че вече е перфектният момент да си обера каквото имам на тази шпатула и да я оставя за после. Ето така. Става все по-кремообразно и по-кремообразно. Така, отиваме към любимата съставка, кафето. Едно хубаво дълго кафе. И ще си миришат ли на кафе мафини? Леко. Идеята е по-скоро да се подсили плътността на вкуса. Ето така. Бак половера към брашното. И разбъркваме ги малко, ето така, да се смеси добре. Изсипваме. Доста лесна рецепта, бърза. Аз много обичам такива. Е, кой не обича? Нали? А пък това днес... за бързо ежедневие. И да направиш такива мафини, да изненадаш половинката си. Ама защо пък половинката ни момче е мъж да не направи и да, ни изненада? Също лесна рецепта. Абсолютно. Само че това с бак половера никога не съм знал за какво се ползва. За да бухне. За да бухне, да станат меки. Като сода. Абсолютно. Без бак половера. Ти с сода ги правиш. Не, да. В смисъл, че да, за бухването. Така, сместа ни е готова. За разкош добавяме шоколадови капки, които ще направят всичко. Ами да, малко все пак, нали, празник е, но да не ни е основния вкус. Днешния ден си се свързва с шоколад. Ето така. Така. И сега един малък трик, защото аз много обичам трикове. Така. Кой не обича? Режем едно квадратче хартия. Оп, бързам. Квадратчето му реже шъглите, така ли? И ако нямаме хартийки за мъфини, слагаме никога по нямам този начин. Хартийки за и ето виж, Гала, как вече имаш. Той розово. Така, бързо пълним тук формата. Не пълниш догоре, защото ще бухне ти ли напротив? Ами да, сложили сме бак пулвер, затова трябва да внимаваме. Може около 2/3. Да. Точно така. Пълним. Като бухне и ще ти се разтека. Точно така. Ще развали по. И представяме си, че съм ги колко напълнила. Колко време да се печат? Около 30 минути на 180 градуса, може и 160 с вентилатор. Добре. Представяме си, глазурата, че сме ги напълнили. Изпекли сме ги. Оп, и магията. Е. Така, имаме готови малки сладки мъфинчета. Така, да. Глазурата е много лесна. Крема сирене и пудра захар. Смесваме ги. Това се слага много пудра захар, нали, за да стане не твърдо. Аз не съм правила така. Значи на 100 грама оп, на 100 грама пудра захар, на 100 грама крема сирене имаме 25 грама пудра захар. Те са си направо диетични, ако ме питаш мене. Не, много. Аз мисля, че за да стане по-твърдичка, за да се закрепи, трябва много пудра захар или не? Не, ако сложим твърде много захар, може малко да ни се втечни, така да кажа. Поне на мен това ми се е случвало. Оп, разбъркахме.
и сме готови. И ако нямаме пък пош, нямаме накрайник, да, друго, което аз обичам, също. Ето, взимаме си с... Може и с лъжица. Може и с лъжица това нещо, ето по този начин. Чудно. Оформяме си. Ти си мажеш мафинчето. Абсолютно. Ето така. Ама ако пък нямат, могат да си напълнат обикновен плик и да отрежат ъгълчето и да си направят... Проблем. Аз ги харесвам такива по-рустикални, да ги наречем. Примерно, една малинка, за да ни е свежичко. Домашничко направени мъфинчета. Ой, зеленичко, матят. И ето една свежест. Ако искате, да. Юли, може да опиташ. Искаме, разбира се. Искаш ли да опиташ да разбираш, искам аз. Да, да, това. Добре, да е, добре. То захапването всеки сега може. Сега ще покажа техники. Ще извиняваш, че може би по-добре ще го направя от теб. Моля те, внимавай. Аз би се радвала, добрия учител се радва, когато ученика му се е научил. Юлка, имаш около минута, така че не се шишканосвай. Как е? Добро е. Благодаря. Така, внимателно. И ето, внимателно намазваме. Точно така. Като поради консистенцията си, този крем може да придобие каквато форма решите. Mm-hmm. Да. За мен може такъв, като скаличка. Може да бъде малко по-така разчупена леко форма. Леко ще изтече отстрани сега. Ето, сега малинка, ако искаш. Може сега, и няколко за разкош. Малинка. Да, така. Ето ще сложим тук, нарочно го направих така, за да мога да бодна тази малинка. А ти отстрани. А пък от другата страна бодвам. Ей така, тук. Аха. Само малко тука на момчички прилича. И нали няма да забравим най-важна съставка? Божичко! Празнувайте любовта, скъпи зрители, радвайте и се всеки ден, не само на днешния, но на днешния пийте по едно хубаво вино, направете си мъфини и елате отново при нас на кафе утре в 9:30.